и ще правим едно катерене по едни скали. В момента сте на 723 метра. Сега добре е да се качваме. Идвайте с нас. Значи трябва да изкачим 700 нещо. Добре, трябва да се изкачим и да видим колко е висока дълбочината отгоре на скалите на... Добре, тук има стълби, сега трябва да се изкачим по тях първо и след това ще видите как се качваме по... Сега сте на 726 метра. 726. Трябва да се изкачваме, и ще стигнем. Добре, изкачихме се. Остава да се изкачвам още по-добре. Сега сте на 730 метра. И ще се качим оттам, за да вървим към нашия път. И тук е пътек. Малко се е тъмничко, но все пак ще се качим. Нали? Да. Добре, ще започвам. Само внимавайте да не паднете. В момента сте на 736 метра. Внимавайте. Хайде бе, какво сте на алпинистите? Одей как се качихте? Хвърля тази пръчка и... от другата страна Димитър е по-полигато. Ама аз така не мога да снимам и двамата сега. Леко, Димитре. Давай ми те. Готово, изкачих се. На 740 метра. Така, сега. 740 метра. Тук се намира и се вижда добре. Ето там. Дава се зона. Не можем, защото е малко трудно. Добре. Изкачихме се. Колко метра? 740 метра сте. 740 метра. Добре. Това е добре. Добре, елате на там. Елате. Взимай пръчка. Вървете двамата заедно да мога да го снимам. Иначе мога да го снимам заедно. Какво стана, бе, Спас? Удари ли са, бе? Удари се. Добре, давайте. Добре, на колко метра сме? На 742 метра сте. 742. Виж тук, има една дупка тук. Ще видим едно. Стигна до тук. Мите, къде си? Тук съм. Добре, идва. Така. Да, колко метра сме? Трябва да дойде при нас. Пак е 742 метра. Добре. Тогава. Добре, малко почивка. Значи тук сме на 742 И 42 метра. Да. Спирам.